Ще ви разкажем за орторексията или казано по различен начин болезненото маниачаване по здравословна храна. Когато това състояние застрашава здравето на човека и още как изглежда медицината на новото време и кои са супер храните, нека чуем от писателя Георги Жеков, който ги описа в книги. Орторексията, какво да кажем за нея? Тя е просто едно състояние, в което се изпада, когато човек няма нужните знания и информация за това как да се храни. Да направи нещо, но не го прави. Да, защото аз също, въпреки че съм със всяки в момента, повечето хора ще помислят, че съм много слаб, тъй като съм, да кажем, около 1,88, тежа 72 кг и веднага всички ще кажат, това е, нали, супер слабо. Защото не да е месо. Но да, но малко хора знаят, че сега мога примерно да изтичам 10 км в близката планина, да карам цял ден колело без прекъсване или да правя различни физически упражнения, като скално катерене, което е един от най-силовите спортове, при които се изисква издръжливост. Всичко това е на база на знанията за това как човек да се храни и да приема всичкото, което има нужда. Има ли период, в който наистина трябва да се притесни човек, че е прекалил? Единственото притеснение идва тогава, когато човек прави каквото и да е било без нужната информация. Защото хората в стремежа си да изглеждат по идеален, пак в кавички начин, защото в голяма част от случаите хората искат да изглеждат по модела на други хора, което е много така една грешна стъпка. Но да, когато човек няма правилната информация, той много лесно би могъл да се подхлъзне и да не успява всъщност с течение на времето да снабди тялото с необходимите хранителни елементи, от които има нужда, и тогава всъщност изпада в болестни състояния. Ако можеш да обобщиш с няколко думи в началото, какво се случва с човек, който не се храни здравословно? Това, което се случва в съвременното общество, е, че тази сигнална лампичка, за която ти току-що спомена, светва тогава, когато вече ние сме в един дисбаланс на нашето тяло, на нашата перфектна система, иначе, която се саморегулира. И тогава вече хората се обръщат към различните начини, за да могат да възстановят този баланс, който се изразява по това. Тогава вече е по-трудно, нали? Тогава е доста по-трудно и най-важното, което е, че когато човек се научи да се храни така, в кавички, може би правилно, защото не при всеки храненето ще бъде по един и същи начин, както при други хора, тогава всъщност може той да поддържа едно крепко здраве. Напоследък станаха много модерни биохраните, които знаеш, че има и магазини с такива храни. Това ли са храните, които трябва да се ядат, или и там малко така се преувеличава? Както с всяко друго нещо, и там има, разбира се, различни видове спекулации. Аз не мисля, че е задължително единствено само да се храним с биохрани, но е важно откъде си набавяме храната, с която се храним. Така че в нашето ежедневие като цяло ние се здобиваме с хранителни продукти от по-голямата част от големите хранителни вериги, където не бих казал, че храната е една от най-подходящите за човек. Така че доколкото можем, ако успеем да се пазаруваме от пазари, да се възползваме от домашната продукция, би било един добър вариант, който, разбира се, не може да се каже, че е възможен за всички хора. Когато вкарваме в организма си продукти, които са внесени от държави, които някои от тях са на хиляди километра, тук те са неминуемо обработвани с различни видове препарати, които влияят по един или по друг начин на тялото. Някои ще ги усетят по един, някой по друг. Но точно за това е много важно да се храним с точно тези сезонни плодове и зеленчуци, които ни предлага природата. И не е случайно, всъщност, българина преди около 150 на години, дори по-малко, е бил много здрав, един от най-дълголетните хора в тогавашната Руска империя, защото всъщност са се употребявали предимно тези сезонни плодове. Сега в момента имаме изобилие от различни видове зеле, което е, може би, едно от най-хубавите кръстоцветни зелени растения, които можем да приемем. Имаме ряпа, имаме червено цвекло, моркови, и оттам нататък, когато ги съчетаем по определен начин с различните бобови храни, които също са били употребявани много широко от нашите прадядовци, примерно, нека така да го кажем, ние имаме възможност да се набавим всичко, от което има нужда нашето тяло. Почти, разбира се, защото
Това, което е хубаво да се каже, че храните в момента са загубили хранителната стойност, която са имали преди, да кажем, около 50 години. Затова е хубаво и да добавяме някои от така наречените, както аз ги нарекох в последната книга, супер храни, най-вече зеленолистните такива. Да, ще да те питам, избройни такива супер храни. Ами на първо място най-простичката храна, която и така или иначе повечето хора се надявам, че употребяват, това е магданоза. Магданоза е една от тези супер храни. Те има уникални свойства като храна. И също така оттам татък минаваме към лапада, към спанака, към тученицата, към живовлика, към така не толкова познати. Тученицата е един в кавички плевел, защото повечето хора го мислят за плевел, който расте почти навсякъде около нас, но много малко хора знаят, че в него се съдържат всичките незаменими аминокиселини, от които има нужда нашето тяло. Да, продава се в момента, има 2 пъти в седмицата такъв биопазар. В сряда е на Иван Вазов, в събота е на Римската стена, откъдето хората могат да отидат и да си купят и там най-вече и могат да бъде намерена биопродукция. Ядеш ли месо? Не ям месо категорично и не го правя вече от повече от 3 години. Скоро може би ще станат 4. Много се спекулира с тази тема, че когато не се яде месо, от организма започват да липсват някакви такива аминокиселини, мисля, че бяха, които се съдържали само в месото. Очевидно не е така. Да, за това се и смея, защото когато задам един много простичък въпрос, какво количество протеини или аминокиселини, както ти каза, се съдържат в 100 грама месо или в 100 грама зеленолистни растения, било то магданоз, коприва или лапът, хората отговарят, нали, в месото, докато това не е вярно. Много по-голямо количество протеини се съдържат в зеленолистните растения. Това е много изненадващо за повечето хора, но истина и естествено е подкрепено с безброй много изследвания. Какво прави месото вредно? Ами най-вече го прави вредно това, че се обработва с различни видове антибиотици, които биват всъщност захранвани в животните още по време на техния растеж. Оттам нататък вече можем да си представим. Домашно отглеждане. Ако е домашно, това е по-добрият вариант, но като цяло месото не е естествената храна, с която е създаден човек, за да се храни. Какво трябва да бъде съотношението между суровата храна, която приемаме, и тази изготвената? Тук има различни становища по въпроса. Най-добрият вариант е просто суровата храна да бъде повече от готвената. Да те питам и за водата, защото и по тази тема много е говорено. Ясно е, че трябва да се пие по 2 литра поне на ден, но когато има хора, които просто не могат толкова много, или пък си мислят, че кафето, през деня сока, който пият, им набавят достатъчно количество вода, това компенсира ли чистата вода? Не бих казал, че компенсира чистата вода, дори мога категорично да кажа, че не може да го компенсира. Ако човек употребява повече плодове и зеленчуци, които имат в себе си голямо съдържание на вода, до някъде това би могло да компенсира липсата на вода, но тъй като нашето тяло е повече от 70-75% вода, то наистина си има нужда от едно определено количество, за да може да поддържа този баланс и обмяна на веществата и създаването на нови клетки. Какво се случва с хората, които не пият? Организма се разболява или какво? Ами да, всъщност може да се стигне до неправилната обмяна на вещества, също така до различни видове първите признаци това са преумора. Може да се изпадне в депресия, защото водата играе огромна роля в метаболитните процеси в тялото и когато тя не е в достатъчно големи количества или дори да не са големи, но достатъчни количества, тогава нямаме възможност да отделяме и да произвеждаме различни видове хормони, които играят ролята за нашето настроение дори и така нататък и така нататък. Така че огромна е ролята на водата. Мога да дам един единствен съвет, просто хората, които знаят, че не пият толкова вода, винаги със себе си да държат една бутилчица и когато се сетят, да отпиват по-малко, по една глътка. Да, това работи много. Твърди се, че храната е в състояние да ни премахне нуждата от различни лекарства, които хората взимат. Да речем, като пример давам хипертонията. Има хора, които цял живот взимат лекарства за високо кръвно. Възможно ли наистина храната, правилната, да ни премахне на тази? Не само, че е възможно, но това е факт и хиляди хора се убедили в това. Една вегетарианска
диета, изключвайки в началото някои определени продукти, да кажем животински, минавайки на малко повече сурова храна, повече ядки, повече течности, прясно изискани плодове и зеленчуци, за един период от 2 седмици би могъл да премахне изцяло хипертонията. Също така с една много така наболява тема напоследък е и диабета, който също говорим за диабет тип 2, който изцяло напълно също се лекува от хранителна диета. Говорим само за едно или две болестни, така наречените болестни състояния, защото храненето като цяло би могло в един дългосрочен план наистина да излекува човек от почти всичко. За финал да ни кажеш спорта каква роля играе, когато е съчетано с хранене и колко трябва да е така силов, т.е. за да може човек да се чувства добре? Изобщо не е нужно дори да бъде силов в спорта, който всеки ден реши да практикува в ежедневието си. Древните буддисти са казвали едно от най-важните неща, които човек може да направи на ден, освен това да направи един комплимент на себе си, на хората около него и да се изпоти поне веднъж. Което означава, че можем дори да си направим една по-интензивна разходка сред природата, за да раздвижим течностната среда в организма и оттам нататък тялото ще ни се отблагодаря по един наистина прекрасен начин.